Ще поговорим върху точно случката в Евангелието на Лука, 22 глава, стих 44. Сега ще отворя Библията. Да видим какво пише в Евангелието на Лука. Тези, които имате Библии, може да следите с мен, да видим какво пише там. Аз сега ще отворя Библията, само секунди да я намеря. Пак повтарям Лука, 22 глава, 44 стих. Нека видим сестра Галя какво пише там, когато Исус е бил в Гецимания, и оттам взимам и заглавието. Повтарям Лука, Новия завет, Евангелието на Лука. Знаете, че Лука, освен че е бил апостол, евангелист, той е бил и доктор по професия, също е бил дипломат, но по принцип той е бил и лекар, брат и смет знае. И аз за това отварям Евангелието на Лука, за да видите той как представя това нещо. Лука 22 глава, стих 44. Само да видя дали ще ми даде. Да, намерих го. 44 стих чета на Лука. И като беше, става въпрос за Исус, нали, ние го познаем с гръцкото име Исус, но еврейското е Йешуа. И в 44-тия Лука казва: и като беше на мъка, молеше се по-усърдно и потам стана като големи капки кръв, които капеха на земята. Още един път. И като беше на мъка, молеше се по-усърдно и потам стана като големи капки кръв, които капеха на земята. Това е историята, който Лука записва в Евангелието. Тук нашия Господ и Спасител е в Гецимани. Това е една градина извън Иерусалим, близо до Елионския хълм. Много близо до мястото на разпятието извън Иерусалим, също Голгота. Но, брати и сестри, това, което преживява Божия син в Гециманската градина, която днес съществува в Израил, там той преживява и видяхте текста от Лука какво казва. Той беше на мъка и се молеше, забележете усърдно, и забележете отново, потаму стана като големи капки кръв, които капеха на земята. Това е непосредствено вечерта, когато той, преди да бъде хванат от еврейските, юдейските стражи, които са водени от Юда и първосвещеника, и след това да бъде предаден на римските власти. Знаете, Исус цяла вечер е бил влачен при Пилат, при Ирод, при Каяфа. Аз от Евангелията отново виждам, че Исус е бил гладен, защото последната вечеря е Пасхата. Той тогава до смъртта си, той дори умрял гладен. Изтощен. Цяла вечер в Гецимания на молитва учениците заспаха, и то от скръб. Отново евангелиста казва. Той остана сам, но Отец е бил с него. Но, брати и сестри, интересното е, сега ние с вас, понеже за това отваряме Евангелието на Лука, да видим какви са тази пот, тази кръв. Много хора просто казват: да, той беше на мъка заради греховете, които е взел на цялото човечество. Все пак е бил човешки син, човешко естество, роден от жена, не само Божия син, божествен и Бог. Но, брати и сестри, дайте повече да говорим за тази подсестра ни, която кръвта да става на пота, да стане на кръв. Всъщност, понеже знаете, Новия завет е написан на гръцки, Лука също е писан на гръцки, защото старогръцки език, наречен койне, е бил езика, който както днес е бил английския международен език в
по времето на Римската империя по-бързо се разпространява Евангелието. Въпреки че първите евреи сигурно са говорили на иврит, старо иврит и староармейски. Но интересно е, че потам остана на кръв. Аз сега ще говоря малко медицински, след това ще говори богословски, т.е. от Библията. Първи за медицината. С брат Исмет, интересно е, че ние трябва да видим и богословски, исторически, медицински събитията около Гециманя и това, което преживя нашия Господ. Разбира се, тук има един медицински термин и той се нарича сестра Милена, защото в нашите Библии няма как да разбереме. В нашите Библии видяхте какво пише в Евангелието на Лука, потам остана на големи капки кръв и това е. Но в оригиналния гръцки текст сестра ни пише съсираци кръв. Тоест нещо по-обилно. Интересно е сега каква е гръцката дума за това състояние. Сега, например, ако някой има високо кръвно, това е хипертония, нали? Така се нарича. И се нуждае от медицинска помощ. Но какво е състоянието, например, на човек, който го е страх от тъмното, он излиза навън? Те го наричат депресия. Но какво означава беше на мъка и потаму стана на големи капки кръв, на съсираци, пише в оригиналното. Тук думичката е хематидрозис. Забележете. Хематидрозис. Хематидрозис. Това е близо до думичката дрозис. Да се дрогираш. Дозираш. Това състояние, което Исус получава, сестра Галя, се нарича с медицинския термин хематидрозис. Ще го обясня. Сега задавам въпроса къде и кога при Йешуа или Исус се спомена пота като кръв. Както казах, мястото е градината Гециманя. Нали така? Но на еврейски ще видим по-късно какво означава Гециманя, нали? Защо точно там. Но, брати и сестри, хематидрозис е рядко, но реално медицинско състояние, при което човек буквално се поти с кръв. Представяте ли си? Първо, нека видим механизма на състоянието. Това е силен, лекарите го установяват като силен, екстремен физически и емоционален стрес. Тоест, ужас от смъртна опасност, тежка тревожност. Има си симпатикова нервна, т.е. той засяга симпатиковата нервна система и се активира до крайност. На нас ни се е случило, както и на вас, да сте притеснени за децата си, да сте под стрес, да вдигате кръвно или да свалите кръвно, нали, да сме преживели хипертония, високо или ниско кръвно налягане или падат и захарта, и всяко нещо си има медицинско обяснение. Но това, което е преживял Божия син, е хематидрозис. Брати и сестри, това предизвиква интензивна вазоконстрикция, а след това внезапна вазодилатация на капилярите около потните жлези. Тоест, сестра Милена, стените на тези маниатурни малки съдове капиляри около челото се спукват и смесвайки се малко с количество с кръвта и пота. И резултатът е, брати и сестри, по кожата излиза течност, която е розово до червена, понякога капчици, чиста кръв или съсираци. Какви са симптомите? Медицински го обяснявам. Изтичане на кървава пот, най-често в областта на лицето, челото, скалпа, очите и ногтите дори. Може да трае от няколко минути до часове. Понякога е придружено от главоболие, силно умора, повишен пулс на сърцето и кръвно
налягане. Какви са причините? Остра психическа травма, свидетелство, откъде знаем, че това е психическа травма? Това е свидетелство от войници, осъдени на смърт, жертви на катастрофи го преживяват, физически стрес, тежка болест, изтощение, обезводняване. Рядко се наблюдава при някои метаболитни съдови заболявания. Тоест, медицинския статус, сестра Боянки, здравей, е изключително рядко и трудно за документиране, само да подчертая, брати и сестри. Много лекари никога не са виждали на живо това днес, който е преживял Исус в Гецимания. Потаму да стане на кръв. Гръцкият термин за това медицинско състояние, физическо и психическо, е хематидрозис. Описан още в древността или в античността от Леонардо да Винчи, великият художник, споменава войници, които са кървели с пот от ужас преди битката. Но в християнската история, брати смет, и традиция, се свързва с евангелския разказ, който прочетох преди малко за Исус в Гециманската градина, който прочетох, текст от Лука, 22 глава, 44 стих. Потаму беше като капки кръв, които падаха на земята. Оригиналният текст казва съсират си кръв. Брати и сестри, за това нещо, разбира се, има ли лечение и прогноза? Казва, че първата стъпка е за овладяване на стреса, понякога с медикаменти или бета-блокери. Изследванията на лекарите и психолозите за съдови кожни заболявания го считат и при отстраняването на стресовия фактор симптомите често изчезват напълно. Но, брати и сестри, питам сега аз, сега вече навлизам в богословската, в тематичната библейска част. Питам сега, защо Исус е преживял това? Защо? Това е много важен въпрос. Брати и сестри, мястото е Гецимания, нали така? Времето е нощта, преди разпятието. Свидетелството е на евангелист Лука и както на другите ученици. Но Лука, който е не само ученик, апостол, дипломат и лекар, Лука е единствения, който го отбелязва, сестра ми. Той е лекар по професия, зато ви обръща внимание на медицинските детайли, доколкото другите не. Контекста какъв е на това, което се случва с Исус? Исус преживява крайно психическо напрежение, сестра Боян. Той знае, че ще бъде предаден, измъчван и разпънат. Пот като кръв. Може да се разбира и буквално като гръцкият термин хематидрозис и като много силно кърваво червена пот от напрежение. Много изследователи съм чел, включително и медицински, приемат, че е буквално. Днес не се е срещал такова нещо. Още не са го видяли. Да задавам въпрос, умира ли се от хематидрозис? Има ли физиологичен риск? Разбира се, сам по себе си хематидрозис рядко е директно смъртоносен, но загубата на кръв е минимална, защото това не е масивно кръвотечение, а микроскопични съдове в кожата, които се спукват капилярите. Опасността, брати и сестри, опасността идва от състоянието, което го предизвиква. Изключително високо кръвно налягане, остър стресов шок, потенциален колапс на сърдечно-съдовата система. Но в случая с Исус, ако имал хематидрозис, Гецимания, това означава, брати и сестри, че тялото му вече е било на предела на физическите и емоционални възможности. Въпреки че той е бил Господ, Божия син, все пак той е бил човешки син и той чувства глад, болка, но е бил без грях.
Той е бил истински човек, затова е наречен човешкия син. Той е наречен човек Бен Адам на еврейски или антропос, както е на гръцки. Това би довело до екстремно изтощение, обезводняване. Още, запомнете, преди ареста, преди да дойдат юдеите, войниците Каяфа и Юда, преди ареста, бичуването, преди да го бичуват и да го разпънат още на кръста. Така че кръстът не е започнал от Голгота, а реално от Гецимания. Медицинският път към смъртта е започнал в Гецимания. И центъра на спасението не е толкова Голгота, колкото Гецимания. Голгота е последствие от Гецимания. Брати и сестри, в Гецимания Йешуа, Месият Исус Христос, Спасителя, е взел греховете на света. Представете ли си вие да убиете някого, как ще спите цял живот? А представете ли си да вземете греховете на хората от сътворението от Адам до последния, който ще се роди? Исус е взел греховете на целия свят, защото по-рано евангелист Йоан в 1.29, нека видиме какво казва евангелист Йоан, първата глава, стих 29 казва така. Това е преди Гецимания, когато го кръщава. 1.29, на следния ден Йоан, т.е. кръстителя, вижда Исуса, че иде към него и казва: ето Божият агнец, който носи греха на света. Но кога Исус е взел греха на Голгота? Не. На Гецимания. Още в Гецимания е взел греховете на света. Голгота вече той пренася себе си като умилостивение за това. Така иначе заключението на този медицински термин, който правя, преди да навлеза в богословската част и да ви дам думата, мястото е Гециманската градина, нощта преди разпятието. Медицинския риск, хематидрозис, сам по себе си рядко убива, но е маркер, че човек е под силен стрес, който може да доведе до сърдечен удар, масивен инфаркт, шок или бързо физическо изтощение. При Йешуа Исус този момент показва началото на изключително физически, душевни страдания, още преди да го бичуват с камшици и да го разпънат. Брати и сестри, обърнете сега внимание малко на детайлите сега. Сестрани. Гециманската градина е началото на страданието. Събитие, което преживява Исус. Интензивна молитва и емоционален срив, хематидрозис. Механизма. Екстремен стрес, свръхактивация на симпатиковата нервна система, спукване на капилярите около потните му жлези, смесване на кръв и пот. Ефект върху тялото какъв е, сестра Бояна? Обезводняване, пот плюс кръв. Рязко изтощение, повишен пулс, кръвно. Потенциално начало на, както се нарича на медицински език, субклиничен шок. Т.е. тялото вече в алармен режим дава сигнали. Арестът и нощното издателство. Събитие. Арест, връзване, влачене между дома на Ани Каяфа, преторията, без да е спал Исус, гладен, последно е яло на Пасха, студената пролетна нощ, това е между сряда и четвъртък и преди петък. Физиология. Как влияе това на физиологията му? Липса на сън плюс шок, отслабване на имунната и сърдечна функция, психически натиск, поддържа висок кортизол, това е хормона на стреса и адреналин, продължава изтощението и става интересно сега. Бичуване. Те го бичуват с, както е на латински, брати смет, флагелатио. Това е инструмент, римски флагрум. Къси кожени ремъци, соловни или костни малки топчета, т.е. прът с кожени каишки и в каишките има костни топчета и остри метални куки на края.
Какъв е ефекта, когато те удрят не един, а 39 без един, близо около 40 камшик? Разкъсване на кожата, подкожната тъкан, открити мускулни влакна, кръвотечения, масивна загуба на течност и кръв, хиповолемичен шок, кръвното пада, пулсът се ускорява. Брати и сестри, това не е майтап, но това, което е преживял Исус, брати и сестри, той е бил много, много бит. Не знам колко се вижда картината, нали, тук е полугол. Вижда се, брат Саш. Да, Много е бит. да, Много. да. Масивна Много загуба на течност и кръв, хиповолемичен шок. Забележете, при 39 удара. Това е еврейския лимит, римляните често не го спазват. Човек вече е опасност от смърт, особено след преживян хематидрозис в Гецимания, пота на кръв. След това трънен венец, подигравки, удряне, събитията, поставяне на венец около и то остър венец, бодли, клони, рани по скалпа, силно кръвосъдебната зона, обилно кървен ефект, допълнителна кръвозагуба, болка и нервна стимулация, допълнителен стрес върху сърцето. След това, още по-страшно се страни. Носи кръста, брати и сестри. Носене на кръста. Това вероятно, знаете ли какво е? Тук във филма дава, че той е носил цял кръст, но всъщност не. Аз изследвах историческите и съдебни наказания, които налагат римската конституция при осъдените на смърт на кръст. Когато казваме той е носил кръста, сестра Боянки, не си мислете, че това е цяло дърво във формата на кръст. Исус е носил товар, вероятно само на пречната греда, която се нарича на латински патибулум и тежи близо, сестра Ани, около 30, най-много 40 кг. 40 кг на пречната греда. И ако искате да видите филма Животът на Исус, според Евангелието на Лука в YouTube, много точно описва каква е тази греда, която е нос. А не както дават по Исус от Назарет, страсти Христови, цял кръст. Не. Само на пречната греда и след като разпъват ръцете му на нея, с въжета го дърпат нагоре и тази напречна греда влиза в другата, която вече запита самия кол на Голгот. Поради хиповеличния шок и раните Исус пада. Той е паднал с тази греда, гладен, бит. Затова и Симон Киринееца взима и е принуден да му носи кръст. Организмът на Исус е бил в шоково състояние. Колкото и той да е бил безгрешен, Божия син Господ Бог, все пак той е бил човешки син. Той не се преструва, не ме боли оче, аз се преструвам спокойно, аз играя театър. Бог не е лъжец като Сатана. Той е бил истински човек. Човешкия син, истински божествен Божия син. Брати и сестри, организмът на Исус е в шоково състояние, бледа кожа, студена пот, ускорено дишане. Не си мислете, че той е бил Самсон или ангел Гавриил. Той го е направил от любов към света. След това, като го разпъват, брати и сестри, сестра Стевка, след това, като е бил разпънат на кръста, брати и сестри, къде е бил разпънат, дали на ръцете или на китките, но понеже тежестта на тялото притиска гръдния кош, дишането става възможно само чрез болезнено повдигане на тялото с краката. И всяко вдишване гърба на Исус е триел с отворени рани на това дърво. И то грубо дърво. И когато постепенно
се натрупа въглероден диоксид и става киселинно-алкален дисбаланс, сърдечна аритмия. И Исус е бил разпънат, пироните са били забити, те са били около 20 см един пирон и някои по-големи, а той е бил разпънат не на ръцете, т.е. не на ръцете, а на самите китки, защото от тежината може да се разкъса ръката и между пръстите пирона да излезе. Той е бил разпънат на китките, за да бъде здрав, прикрепен. Вероятно се развива и травматичен хиповеличен шок плюс остра сърдечна недостатъчност. След това смъртта на Исус има някои възможни медицински причини. Това е хиповеличен шок, кръвозагуби и дехидратация. След това асфикция, задушаване от изтощение. Тези, които умират на кръста, умират от задушаване или от сърдечен удар, масивен инфаркт и разкъсване на миокарда, която е под стрес. След това забележете, че Исус е прободен с копие, когато умират разбойниците. Главният войник, който ръководи там легиона, началника казва на войниците да им причупят пищялите, капачките, т.е. на краката, за да не може да се държат на кръста, и двамата разбойници им чупват пищялите, но Исус не. И го прободват с копието. На него не му пребиват пищялите, защото псалмите казват, че кост негова няма да се строши. Както агнето не е било, само били строшени костите при Пасхата в Моисей изхода, така и Исус, но го прободват с копието от дясната страна, и както от Адам е направена Ева, от реброто, така църквата, новия народ на Бога е създаден от реброто на сина му. И интересно е, че Ева, те нямаха право да ядат от дървото на живота, но пък Исус е разпънат на дърво и дава живот. Следователно, когато му пробождат копието от дясната страна, там потича кръв и вода, която в духовен смисъл и богословски означава кръвта е изкупление, водата е очистване, символ на жертвата му и духа, който ще промени църквата му, народа му, и кръвта, която той изкупил, но медицински да тече вода и кръв означава, че Исус е умрял от масивен миокарден инфаркт. Сърцето му се е пръснало на Голгота. Знаете ли от какво? Не толкова от греховете, но от липсата, че отец е бил, баща му е бил далеч от него. Той казва, защо ме остави? Той е почувствал липсата. Знаете, някои хора, има много редки случаи, умират от самота, но също той е дал всичко заради нас. И необичайната бърза смърт, по принцип, необичайна бърза смърт за кръст обикновено от 1 до 3 дни. От 1 до 3 дни. Но вероятно началният хематидрозис в Гецимания и бичуването са съкратили живота на Исус до часове. Но не толкова, колкото мъката му. Защото той е бил считан за проклет. Да бъдеш разпънат на кръст на дърво означава, че нито небето ти иска, нито земята. И ръцете му са били отворени. Въпреки това аз ви обичам. Това казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине нито един, но който вярва в него, да има вечен живот. Иначе, хематидрозис в Гецимания не е просто интересен медицински факт, а началният индикатор, че тялото на Исус вече е било в критично състояние преди бичуването. Той е влязъл в страданието, брати и сестри, с физиологичен, отслабен стрес, който прави последователни събитията, смъртоносни в много кратко време от обичайното за римското разпятие. Брати и сестри, Гециманската градина, точката на счупване. Обърнете внимание, време късна нощ, т.е. 11-23 часа вечерта до 1 часа след полунощ. Събитие, което преживява хематидрозис, капиляри в кожата се пукат, смесвайки кръвта и пота. Физиологията му, начално обезводняване, микрогуба на кръв, нервната система в режим бой или бягство. Първият етап – сърдечно-съдов стрес, адреналин, тахикардия.
Арестът и нощния разпит от 1 часа вечерта, т.е. след полунощ до 5 часа сутринта. Събитие, арест, пренасяне между Каяфа, Синедриона, преторията. Физиология, липса на сън, усилване на стреса върху сърцето. Студ плюс вързване на ръцете, влошено кръвообращение, психическо изтощение, спад в имунният и енергийния резерв. Бичуване, рано сутрин около 6 часа. Нали, петък, някой предполага, че четвъртък. Събитията, носи гредата, дълбоки разкъсвания на кожата и мускулите, когато го разпъват в китките и в краката му забиват дълги пирони над 20 см. Масивна кръвозагуба, хиповелимия, болков шок, риск от колапс, загуба на електролити, риск от сърдечни аритми. След това трънния венец, след бичуването, събития, притискане на остри клони в скалпа. Физиология, богата васкулизация на скалпа, обилно кървене, болка плюс нервно дразнене, още стрес върху сърдечния мускул. След това носи кръста, късно сутрин, 40 кг, върху раменете си, крайно изтощение, колапс. Симон от Киринея поема тежестта до Голгота, дишането на Исус е ускорено, кожата бледа, класически признаци на пряк шок. Около 9 сутринта го разпъват, закован през китките с дълбоки пирони, натиск върху диафрагмата, дишането става болезнено и непълно. И всяко повдигане по дървото, раните на гърба се трият, натрупват се H2, ацитоза, сърдечна нестабилност и последните часове на Исус са около 12 на обед до 3 след обяд. Събития, интензивна агония, обезводняване, загуба на кръв. Пулсът става слаб, ускорен, признак на терминален шок. Вероятно се развива перикарден излив, разкъсване на сърцето, описано като води кръв при пробождане. Смъртта му около 3 часа, 15 часа след обед. Значително по-бързо от обичайното при кръст хората умират между 24 и 48 часа. Исус е умрял много по-бързо. Ключовия момент, хематидрозис в Гецимания, е не само детайл, а медицински стартер на целия процес. Започва обезводняване и слабост преди физическите мъчения. Психическо напрежение вече е нарушило хомеостазата. Тялото влиза в бичуване и кръста в състояние, което нормален човек би се нуждал от болнична помощ, а още от травми. Брати и сестри, Исус, нашия Господ, е преживял всичко това. Но аз искам да се върна сега, още малко и да ви дам думата, да поговориме върху нещо друго. Нека само сменя картина, с която почнахме. Гецимания. Затова аз озаглавих тази кратка медицински богословско обяснение тази вечер. Гецимания. Когато пота стана като кръв. Брати и сестри, четохме Лука 22:40, но брати и сестри на групата Божи деца. Нощта в Гецимания не беше само прелюдия и подготовка към Голгота. Тя беше, брати и сестри, първото разпятие на волята в тъмнината и Месията Христос се моли, бори се и кърви. Лука като апостол, ученик Христов и лекар, казва, че пота му беше като със сирци кръв. Брати и сестри, както обясних, това е рядко медицинско състояние, на гръцки медицински термин е хематидрозис. Но това е дълбоко богословска реалност. И Месията започва да пролива кръв още в молитва. Брати и сестри, ако погледнем името Гецимания, на еврейски е Гад Шаманим. Староармейската дума, еврейската Гад Шаманим, означава маслинова преса. Градина, където растат маслини. Маслината, знаете, маслината, брат Олег, дава масло.
Но маслината дава масло само когато е смазана. И често са слагали маслини в древността и при гърците днес, и при евреите в близкоизточния средиземноморската географска част на света. Слагат ги в кошове и с работници, чираци, измиват краката си и натискат маслините, за да дадат масло. Тоест маслината дава масло само когато е смазана. И затова, нали, на български, на руски, на гръцки Кристо, а еврейска дума е Машиях, помазаника, и той е смачкан и притиснат в пресата на страданието, за да изтече маслото на спасението, който той дава за нас. Това Исаия 53:5 казва, той беше наранен заради нашите престъпления. Смазан, ето е думата, смазан като маслина, заради нашите беззакония. Всъщност, ако прочете еврейския текст, на Исаия 53:5 звучи така: Вехумелох ми пешаену медука ве авонотейну. Той беше наранен. Думата медука, еврейската дума медуки, идва от корена на думата дака, смачкан, притиснат, гецимания, място на маслините. Исус беше смачкан от греховете и страдания като маслина. Брати и сестри, това е гецимания. Това е гад шаманим. Това е Гецимания, пресата, в която Божия син, Месията Христос е смазан от греховете на света заради нас. Разбира се, гръцкият текст на Лука е агония, напрежение, борба, смъртна агония. Термин от гръцки, той идва от думата за игри, атлет, който се напряга до краен предел, за да победи матч. Има една друга гръцка дума за пот, която е хидрос, и тромбой, с сиреци, бучки, капки, тромбоцити, когато имаш на краката. Хайма, кръв. Всъщност в Библията най-важната дума е кръв. Защото без проливането на кръв няма прощение, в кръвта е живот. Исус дава кръвта, защото това е живот. Но и това е нашето прощение. С това Лука описва, брати и сестри, реалната физиологична борба. Но повече от физиологията, това е духовна агония, в която Христос вече започва да носи нашия грях. Божия син, безгрешния, стана грях за нас. Ако отидем в ранните писатели на християнството, наречени църковни отци, бащи от 3-4 век, например, Ориген казва, кръвната пот на Христос очиства земята още преди кръвта на Голгота. Друг учен, Августин, казва, тази пот е предвестник на изкуплението. Тази кръв е предвестник на изкуплението в Гецимания. Кръвта на молитвата предшества кръвта на жертвата. Каприян Картегински казва, в градината Исус плаче за нас, за да можем ние да се радваме в Него. Реформаторите, Мартин Лутер, там в Гецимания, казва, Христос преживя ада в сърцето си, преди да бъде издигнат на кръст. Реформатора Жан Калвин казва, в Гецимания Христос доброволно пое върху себе си гнева на Бога. Без неговото покорство нямаше да има за нас днес спасение. Аз мога да кажа, че Гецимания е мястото, където се сблъскват човешката и божествената воля. И Исус се покори, за да отвори пътя на спасението. В Гецимания, брати и сестри, виждаме страдащия Бог не абстрактно, не в далечно съвършенство, а Бога, който е в Сина си, който кърви се страдава на падналото Адамово човечество. Какво за нас е Гецимания? Практически. И ние с вас имаме Гецимания. Всеки има моменти на притискане и минаваме през трудности, плачеме, скърбиме, разочаровани от семейства, от деца, от близки. Живота ни мачка, минаваме през проблеми и ние имаме нашите Гецимани.
Но всеки има моменти на такива преживявания. Но именно там се проявява Божията сила. Христос, Исус е съпричастен. Той знае страха, той знае какво е предателство, той знае какво е болка и ужас. Молитвата, брати и сестри, оръжието Голгото е спечелене на колене. Покорството е победа. Не е моята воля, очи, твоята да бъде. Запомнете, че Гецимани е повече от историческа сцена. Тя е център на Христовото послушание. Там, където потам остана кръв, започва нашето спасение. И ако Той понесе своята Гецимани, Той е с нас и в нашите Гецимани. И аз ви питам, следвате ли Исус до Гецимани? Защото да следваш Исус не означава да го следваш до Галилейското езеро или до пасхалната вечера, а означава да го следваш до Гецимания, до Голгота, до гроба. Но не забравяйте, че след това има и възкресение, и вечен живот, и ново небе, и нова земя. Къде сме ние? Осъзнаваме ли какво направи нашия Господ Гецимания, когато потам остана на кръв? Исус искаше да го отмине тази чаша. Чашата на смъртта, на Божия гняв. А по-рано е казал, чашата, която ми даде Отец, да не я ли пия? А сега казва, Отче, да ме отмине тази чаша. Брати и сестри, човешкото в него потрепери. Колкото и да е бил божествен Господ, той е бил човешки син. Той се е хранил, той е спиел, той е ходил, той е знаел какво е страх, но въпреки това е бил безгрешен. Исус се молеше, забележете, в Гецимани идва ангел. Ангел да му помогне, ами ако не идваше този ангел, какво ще да стане с Исус? Възможно ли беше той да умре там? Но Бог каза, продължи. И му изпрати този ангел. Брати и сестри, не си мислете, че Исус сега е в славно тяло и ходатай на небето и не ни се чувства. Но в Евреи 5.7 чуйте какво казва текст. Евреи 5 глава 7 стих. Автора на Евреите казва, Той е Христос в дните на плътта си, като пренесе със силен вик и със сълзи, молитви и молби на този, който можеше да го избави, става просто Отец, от смърт, и като биде послушен поради благоволението си. И ако да беше син, пак се научи на послушание от това, което пострада. Разбирате ли какво направи нашия Господ, брати и сестри? Това е велика жертва, защото това е велика любов. И затова Евреи 4.14 казва, и тъй като имаме велик първосвещеник Исуса, Божия син, който е преминал от най-високите небеса, нека държим това, което сме изповядали. 15 стих на Евреи 4 глава. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която помага благовременно. Брати и сестри, той понесе Гецимани и Голгота, и гроба, и възкръсна, и седи отдясно и ходатайства за нас. Той минава с нас през нашите Гецимани и до гроба, и до идването му, и до възкресението ще бъде с нас. Сега си задай въпроса, братко и сестро, приятелю. Дали осъзнаваш тази велика жертва, че този, който е оставил небето и славата си, ангелите си, станал по-долен от тях, който е станал човек за цялата вечност. Исус никога няма да бъде същия. Промени естеството си, защото обича. Хули, подигравки, бичуване, глад, разпятие, смърт, но и победител. Той стана грях, за да стане ние правда. Нима ще отхвърлите такава
любов? Питам ви. Нима ще отхвърлите такава велика любов? Да не бъде. Да не бъде, брати и сестри, защото вижте какво ще стане, ако ние отхвърлиме такава велика любов. Това е много, много сериозно нещо. Защото това, което направи Исус, е велико. И ние трябва да се замислим къде стоим. Защото в Евреи 2.3 се казва: то как ще избегнем ние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което отначало прогласено от Господа се потвърди между нас от тия, които бяха го чули. И сега аз питам вас: ами ако отхвърлим такова велико спасение, какво ни очаква? Чета и последния стих. Йоан, 3 глава, 36 стих, последния. Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не слушаш Сина, няма да види живот, но Божия гняв остава върху него. Божия гняв е чашата на гнева му. Исус изпи чашата. Но сега, брати и сестри, той не иска да пием от чашата. Той иска да пием от чашата на спасението, което той ще ни даде в своето царство. Какво ще избереш днес? Нека изберем спасението. Но няма спасение без Спасител. Гецимания, когато пота стана на кръв. Дано да оценим такава велика жертва. Защото той сега е в славно тяло и ще дойде като цар на царете и Господ на господарите. Дано да осъзнаем, да вярваме, да обичаме, да сме покорни и да знаем и през каквото преминаваме, той е с нас. Нека бъдем и ние с него и да го обичаме с целия си ум, всичката си сила, цялата си душа и цялото си сърце, защото той го заслужава. Йешуа Хамашиах, Исус Христос, Месията, Божия Син. Нека бъде славен Отца, Сина, нека Духът им присъства в нас. Амин.